Ніколи. Ніколи не може розвалити русско-болгарські відносини. Ніколи. Двустранні відносини. Так, сигалі мої. Но това не означава криза в отношения между хора, между руснаци и българи. Никой, никой не може да развали нашите отношения. Нито Киро Питков, нито други хора. А какво се дължи оптимизма? Вие знаете, Путин и... Оптимизма ми? Не само оптимизма. Просто аз дълги години занимавам с руско-българските отношения. Познавам много хора, които тук живеят, които работят на българското направление в Русия. Само да кажем, вие също сте експлозирана, не сте ли? Да, също да, експлозирана. Вие слязохте от третия автобус, нали? Да, и ще замина след малко. Да. В колко часа ви е полето? В колко часа е ваше полето? Да, семейството, да. Семейството, да.